Здравейте отново. Виждам, че с голямо нетърпение очаквате кои са печелившите ястия. Сега аз искам първо, преди да кажа моето мнение, да дам микрофона на Нели Великова да сподели своето виждане по въпроса, след което ще започнем и самите номинации, в които категории ще се спечелят. Уважаеми гости, журито наистина беше много затруднено. Възхитени сме от вашия ентусиазъм, кулинарен майсторлък и мерак да участвате всички в този хубав кулинарен фестивал. Въпреки, че бяхме много затруднени, имаше уникални ястия. Традиционни, местни за нашия край. Имаше ястия, които ни грабнаха със своята визия. Имаше щандове, които бяха направени, представени по приказен начин, оформени. Така че всеки един ще получи подобаващата награда. Сега ще помоля тези хора, които чуят своите имена, да дойдат да получат своите награди и грамоти. Така, сега искам да поканя на сцената Генчо Генчев, село Царевец, със специална награда за вкусно ястие, приготвено от мъж. Ако господин Генчев го няма, някой негов представител, нека да дойде. Наистина ястието беше доста вкусно. И другия път повечко неща явно. Имаме ли микрофон друг, освен бежичните? Имаме ли? Ето, чувам се. Изключително ми е приятно да връча тази награда на колегата ми кмет на село Царевец, тъй като той беше единственият мъж, който участва като състезател в кулинарния фестивал. Той се представи с една картофена гарнитура, но ние сме били много пъти с Генчо на маса и знам, че той е добър и в рязането на мезетата. Заповядай, Генчо. Честито! Една грамота ще получи от организаторите. Следващата награда е за Вяра Мачкова, село Българско Сливово. Тя печели за обредно ястие. Специални поздрави за Вяра Мачкова. Тя доказа, освен че много хубаво пее и винаги представя общината, може да прави и вкусни ястия. Само да си получите и грамотата. Сега журито реши, че не може да оцени кое е по-вкусно на една от трапезите и затова реши да присъди награда за цялостно представяне. Печелия, ще помоля кметицата да го каже, да не сбъркам аз. Щандът на супеца и Свети Климент Охридски, Овча могила. Наистина там имаше както ястия, които са много вкусни, така и ястия, които са оригинални, така и ястия, които са с така завидна, как да кажа, с завидно изпълнение на изкуство. Аз така бях изненадан от принцесата, мисля, че се казваше, която е направена от картофено пюре. Доста беше така кокетна, бих казал. Благодаря ви, госпожо Блажева, за положените усилия.
Продължавайте да работите така усърдно с децата от СУПЕЦ и да ги подготвите да станат добри готвачи в живота. Извиняваме се предварително за шума. Ето и вашата грамота. Извиняваме се за техниката. Сега нещо, което ни впечатли и решихме да дадем така една специална награда. Това е нещо, което се прави в различни краища на България и всяка една отделна част, общност го прави по различен начин. И затова решихме да дадем специална награда за тестено изделие на Татяна Григорова, село Червен, за червенска пърленка. Освен, че беше вкусна и изглеждаше добре, беше и голяма. Явно са големи сърцата на хората от село Червен. Червена! Искам да кажа, че тези награди, които видяхте да се връчват току-що, са една, да кажем, поощрителна първа и три специални от името на кмета на село Овча могила. Сега наградите, които ще дадем, са класическите номинации на кулинарния фестивал Пъст трапез. Да преминем към тях. Първата награда се дава за автентична рецепта. Тя отива в село Александрово и отива при Магдалена Станчева. Тя печели с едно много интересно тестено изделие, което като човек, който е обиколил цяла България и пробвал какво ли не, аз за първи път видях тук при вас. Това е масленица. Старо. Не се знае на колко години. Вкусно и добре поднесено. Следващата категория е за вкус. Вкус. Много вкусни неща бяха. Беше най-трудно. Но въпреки всичко, наградата ще отиде в един участник, който е от село Морава. Русица Георгиева. За свинско с булгур. И пак да приготвите такива вкусни неща. Следващата награда отива в село Ореш. Тя е за визия и отива при Мария Мачева. Тя е направила така, според мен, едно много артистично представяне на своето ястие и той е пълнен и чушки чубанин. Наистина имаше и яганца, имаше и чубанин, имаше и какво да се опита наистина. Така, оригинална рецепта, много пъти ме питат какво трябва да оценим тук? Много често давам пример, примерно, как могат да се готвят портокали с кайма. В случая обаче тук нямаше портокали с кайма, но имаше нещо друго интересно. И то отива в село Вардим,
за оригинална рецепта и това са пържени краставици на Иванка Пенева. Всеки е чувал за какво ли не пържено, но краставици едва ли. Ай, бяха доста вкусни. Само да ви попитам нещо преди да слезете. От някъде видяхте ли ги или просто се експериментирах? Колежка, просто сподели, че участвам в конкурса и попитах да кажа нещо оригинално. Тя ги пържени краставици, викам, не съм правила никога. И ми каза, също пържени домати имало. Пържени домати съм виждал, но наистина краставици не съм. Благодарим. Сега една номинация, която много хора биха казали, давайте направо с нея. Това е десерт. Десерта отива в нашите домакини Овча могила при Благина Симеонова, която е, мисля, че беше направила таралежки. Или таралежи. Семейство таралежи. Докато оценявахме, така аз вървях леко последен в журито точно там и чух възмущението на хората. Ама как може да опитат от носа на таралежи? Що не опитаха по-отзад? Насякъде е едно и също според мен. Тук ли е Благина да дойде? Идва, тича даже с завидна скорост. Спокойно, спокойно, ще чакаме. То за хубавите неща трябва да се чака. Последната, но не по важност, е номинация за етновизия на щанд. За мен това е една от, може би, най-важните номинации, защото там се оценява не индивидуалния принос на участника, а цялостната организация и така организираност на самите хора. Това те да представят както ястията си, така и себе си добре. Наградата отива в село Козловец. Може да дойдете и всички, ако искате. Продължавате така общата визия да бъде. Продължават да ни изненадва. Така, сега искам още един път да благодаря на хората, които изнесеха тежката задача да опитат от всичко. Таня Ликова, аплодисменти. Галя Фирова, аплодисменти. Нашата любезна домакиня, госпожа Великова. По-големи аплодисменти, да. Моя милост. За мен може не толкова много. Сега аз искам да дам отново думата на нашия така водещ, организатор и нека да не изборявам, че те са много неща, да ви кажа още нещо, което е интересно, нещо, което може да ви даде стимул да участвате на още едно место тази година. Благодаря ви. Благодаря за това, че журито ни предоставиха наградените от изложбата за кулинарния стия.
Сега, преди да продължим нататък в това, което сме планирали за програма, искам да кажа нещо много важно. Това е, че пъста трапеза на гости на моя град 2011 година, в случая сме при вас в село Овча могила, но за тази година ние като организатори решихме да направим една стъпка в развитието на този празник, а именно чем един от градовете, където ще отидем главен или столицата на фестивала за тази година. Столицата на фестивала за тази година ще бъде Велико Търново и това ще бъде края на септември месец. Като това, което е по-важното в тази информация, е, че всички, които са участвали в фестивала до тогава, вече се подготвят да отидат и да се представят именно на този главен, на тази столица на фестивала за 2011 година. Чухме вече приказки от нашите приятели, които бяхме за трета година в Хисар, че вече са подготвили рейса и готвят и ястията. Това естествено не беше станало вече, защото това беше много скоро като празник. Но чувствайте се поканени да дойдете и отново да представите вашето село, вашия град и вашия регион с прекрасни ястия, с прекрасна визия. И аз безкрайно много ще се радвам, когато там, края на септември месец, някъде около 21-22 до към 25-6, датата ще се уточнява, се съберем отново цяла България на един грандиозен, на един вкусен, на един пъстър и изпълнен с традиции празник. Очакваме ви там. А сега, за да продължим нашия празник тук, в село Овча могила, ще влезем в професионалната кухня, където отбора на момчетата и отбора на момичета са сготвили много вкусни ястия. Аз ще помоля журито да бъде така добро и търпеливо да опита и техните ястия, които са кебаб и много специален десерт. Самите ученици ще ви разкажат точно какво са приготвили, така че да отидем и да видим какво е то.